Пускам го. Ево гледаш. Ти го увеличаваш, нали? Мога да го увелича, мога да го намаля. Увеличи го, като са по-далече го увеличи, като са по-близо го намали. Да, ма сега тук не те да го увеличавам, тук те да го направя реално. Сега е добре. Сега като приближи ще го загубя, аз затова не смея да го увелича много. Ма дай го по-близо, по-близо. Дай, по-близо. Мощно. Това, дай. Изпусна го. Давай, не го спири, давай. Това ще завърти пак. Дали го увеличаваш и го намаляш? Да, с пръстите. Идват. Давай, по-близо. Не, ще ми избяга от кадъра, аз затова не смея.